Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играем Майнкрафт. От доста време не съм правила видеа, какво става за Майнкрафт. Така, направила съм си някакъв сит. Сега ще включа координатите. Те май са включени. И ще напиша някакво име. Например, оцеляване 2024. Така, оцеляване 2024 ще е името. И създавам, мисля да потърся някое село, за да се развия по-бързо. Нямам претенции какво. Надявам се да намеря розово дърво. И като цяло да, просто искам розово дърво, защото бях си направила един свят и бях започнала да снимам видеа на него. Обаче се прецака и ми се изтри, защото спря тока и просто всичко се изтри. И ми стана много тъпо, защото много добре го бях развила, но не му бях снимала сида и ми стана страшно по-тъпо. Мисля в другия епизод да си правя къща и такива неща, но първо да видя как ще се развия и тогава трябва да търся овце, защото не е задължително, че ще намеря село, така че ще тръгна към саваната. Има крави, трябват ми овце, дано да намеря. Не, това е кон. Добре, обърках се. Един момент само да видя нещо. Добре. Трябва да намеря овце. Бели, кафяви, сиви, розови дори. Ще намеря бяла вълна, ще ги направя всички бели. Ще събера малко пясък, защото после там, където се спра, може да няма пясък и ако реша да си направя стъклата, прозорците с стъкла, ще стане тъпо. Затова още тук ще събера, че има бая. Ще се опитам да намеря от тези тъмносините цветя, да намеря едно бяло и да направя светло-синя боя, защото това ми е любимият цвят. Продължавам да търся. Това овца ли? Добре, овца. Малко не се чуват звуците от самата игра, защото съм си изключила звука на PlayStation. Аз се опитах няколко пъти да снимам от самия PlayStation, но после няма да мога да го обработя, и нямам слушалки с микрофон. Има още овце. Добре, би трябвало всички да ми дадат, не знам, от новите апдейти нещо, ако е станало, но вече мисля, че имам официално 3 вълна. Мога да си направя легло, но няма да бързам. Ако намеря село, ще си взема легло оттам, за да си събирам вълна за нещо друго. Ето, ще вземам бели цветчета. Ще взема и едно жълто, за да ми даде achievement. Село. Добре, прасе. Дано да има blacksmith. Не помня дори така ли се наричаше. Няма значение, просто да се надяваме, че има това, за което си мисля. Доколкото виждам, но не съм убедена, има и джунгла, мисля. Не знам. Ако има джунгла, ще си направя джунгово дърво къщата. Добре. Да, има джунгла. Има Iron Golem, ще си събера малко моркови, за да имам за ферма, после да си направя. Защото има нов тип ферми, които ми харесват. Не знам как почнаха да ми харесват, просто ми харесват. Сега ще ги събера, ще ги върна. После да за малко дърво, после да довърша фермичките и ще обява Iron Golem.
Сега отивам да взема дърво. Ще си довърша са фермичките. То се тук май ще засея нещо. Да. Ще взема малко това. Ще стъквам и тази. И тази. И ми ще добивам малко дома. Ще хапна малко. Май слагаше по 3. Аз малко доста не съм играл. Да, по 3 се слага. Само че сега ще отнеме малко време, докато го убия, защото нямам меч. Мисля, че му остава малко, защото доста го бих. Да. Колко айрон ми даде? 3. Исках 5, ама айрон няма значение. Взимам си пясъка и сега ще огледам за честове и за Blacksmith. Тук, между другото, е добре да си гледам някакво животно. Тук няма чест. От някоя къща ще взема някакво легло. Сега, че тук ще скача. В тази къща може да има нещо, но няма да я гледам всъщност. Тук ще има чест със сигурност, да. Взимам ги тия неща всичките, въпреки че саплингите не ми трябват, ама аре голяма работа и перото също не ми трябва. Добре. В тази къща, ако има легло, ще го взема. Аре не. От някой друг ще го взема. Тук не. Добре, тук ще има за сигурност. Да, има ябълки, саплинги, картофи. Да, ще взема леглото и ще заспа тук. Добре, май малко му го пречих на работата, ама това мен не ме бърка. Много ме дразни как затваря вратите пред мен. Да, ще взема само това цветенце, да ми даде achievement. Може би после ще го изхвърля. Сега да видя къде е хубаво за къща. И да видя това какво е. Не мисля, че все още ще влизам. За по-нататък ще го мисля. Добре, има вода, има пясък. Това е добре. Има sugar cane. Това също е много добре. Не знам, що го чупих най-отдолу, ама... Добре. Ще ги оставя така и понеже това изглежда зле, ще го оставя тук. Да. Там има доста видове дървета, но там има джунгла. Мога да си направя, между другото, ако искате, къща от бамбук. Само, че много трябва бамбук да чакам да нафармя. Може първо да си направя някаква стартет грозна къщичка и после ще направя от бамбук. Ще видя. Ако не, ще си го направя от джунглово дърво. Имаме и с него идея. Също може да направя една къщичка от джунглово и да си направя честрум от бамбуково, защото ще отнеме най-вероятно по-малко дърво. Тук сега говоря през самия телефон. Забързала съм, защото просто няма какво да гледате как чупа камъняци. Търся айрон и лапис. Просто да, абонирайте се за канала, пращайте видеото. Тук малко ме гръмна един крипър, доколкото видях. И да, абонирайте се за канала, това ще бъде от видеото. Чао и до следващото видео. Надявам се да ви е харесало. Пращайте видеята на приятели и чао!